От няколко месеца този кон е най-добрият приятел на 6-годишния Борис. Малкото момче е с диагноза детска церебрална парализа и рехабилитацията е една от най-важните процедури за неговото здраве. Тук на помощ идва хипотерапията или раздвижване чрез езда. Родителите на момчето избират този непопулярен у нас метод, защото смятат, че така детето им съчетава полезното с приятното. Като че ли най-вече ми харесва факт, че има контакт с кончетата. Той си няма вкъщи домашен любимец и това е малко компенсация. Така конната база в Божури ще се превръща в едно приятно за посещение място за Борис. Имаше проблеми в началото, малко го беше страх да се отпусне, но сега вече с нея много по-добре и се отпуска и се надявам с времето да може така да язди добре като други дечица. Много се радва. Подсещаме, нали, мамо, да купиме ябълчица, морковче. Тази терапия е много полезна за деца с различни видове увреждания. Както забелязвате, това не е типично седло, нямаме седло. По този начин, по време на ходом, от гърба на конят се предават между 90 до 110 импулса, които се предават от самия гръб на конят към детето. Неговият вид на детска церебрална парализа е предимно в долният крайник, в моториката на долният крайник и чрез тези импулси, които споменах по-рано и чрез топлината на коня, тъй като тя е по-висока от човешката, се получава като една топлинна процедура. Винаги, когато съм за тази тренировка, идвам на това конче. Прах, че носиш храна на кончето. Да. Какво му носиш? Морковче и ябълка. С децата работят само млади хора, при това абсолютно благотворително. В момента базата се посещава редовно от 6 деца. Идеята е тя да се превърне в център за хипотерапия и по този начин малчуганите да получават адекватна помощ. Искаме да направим в рамките на конната база център по хипотерапия, който да бъде оборудван с всички необходими неща, тъй като в момента вие видяхте, качваме децата на ръце, което не би трябвало да е така. На Запад това се случва с едни специални рампи. А всеки, който иска усмивката на малкия Борис да бъде на лицето и на други деца с подобни заболявания, може да посети благотворителния Коледен базар в конната база тази събота и неделя. Идеята на тази кампания е да се наберат средства и да се обучат професионалисти, които да се занимават постоянно с децата и да имат достатъчно добре подготвени кадри. Всяко добро преживяване за него като щастие, като психологически, така както се чувства щастливо детето, това е в много голям плюс. Това е за всяко дете. И за него, може би, в по-голяма степен. За Здравей България, Михаела Карабельова.